отвориха сърцето. Повече нито я чух, нито я видях. 10 години по-късно тя ме намери в Фейсбук. Сега имаме среща. Ще се срещнем след 10 години. Вчера видяхме на 22. Боже, ето я идва. Станала е още по-красива. Коля, аз винаги съм те обичала и исках да съм с теб. Бях млада и проста. Ти ми простиш ли? Най-щастливия и фелисте, що ми смени. Не знам какво става, когато ме погледнеш. Не знам какво става, когато се усмихнеш. Не знам какво става, но сякаш виждам мъж за първи път. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. It's me. Hello. Какво правиш тук, ма? Кой искаш? Тази ли е новата ти, за която чух? Да не би да си другирам, че я водиш тук. Да не би да ми е малко раните солта. От това какво по-жалко можеш в любовта. Слушай, ей, бордюр, той обича само мен, Луно. Една минута, за да си тръгне за малко. Еми, това е сега. Тя стане, не? Имаме ли връзка с теб сега? Или се разпаднали за нощта? Каква връзка с теб, Мутофлет Мазен? Ние сме женени с него от 5 години. И на тебе си празя, защото друга ми гръща. Не тръгвайте, съжени, самотата се разтъси това. Not my own time.
жена, не съм виновен. Тя ме намери във Фейсбука и такова. Cadena la mia vita cava, che tu fai solo una cagata. Lei faceva tutto che credo, noi non tirano come gara. Почва веднага да ме сваляш, да ми се извиняваш, защото ни вечера ще видиш, ни секс, ни децата и на майка ще се обая сега. Habibi, спиш ли на мен, завива ти те, храниш ли се, защото аз не, подяволите, обичам тебе, умирам ли се. Целувай устите ми, кожата ми стича, целувай там, където знаеш, че обича. Джале, джале, искам те, джале, джале, любих се, джале, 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 джале. Обещай ми любов, обещай ми левона, обещай ми ръце, без които не мога. Науката от цялата история. Всички заедно за квартет на 3 на 3 на 3. 1, 2, 3. Като знам какъв е сега микрофона, ще го вземем. Патен, здрасти. Здравей. Ти как можа бъркаш групата 3 пъти? Все едно место ума и дума, аз да ви кажа къде си уши. Пачкал съм с много водещи, но между другото от теб най-много ми се повръща. Благодаря на всички, които са дошли. Чакайте нещо умно да кажа. Искаш сетки, моето момче? Много мразя, като предложа нещо и някой вече се нави да го вземе. Дай ги, ти смол нахален, бе. И сам че виж сетки искаш, вземи си малко. 2 си вземи, 2. Благодаря. Вие сте много малки за сенки, за да стане между зъбките. Но да, с млечни зъбки сте. Сега, мен не ми е място тук да ви говоря тъпоти, защото сме на центъра на Варна, а Портник днеска ми звънна и вика, майко ще говориш там да ми това. Сега трябват ми, мисля, че 5 човека. Чакай. Не казах ти чорли, как човека? Не ме траснете още от сега. Така. Там отзаде. Да, заправи моето момчете с качулката. Пляскайте на мъжа с качулката. Тук си жул момче, как беше. Значи са моето момче тук. Здравей, как се казваш? Драгостина. Сега е моето момче тук. Аре, готинка, че сети. Заправи. Едно момиченце, по-голямо. Не такива малки, моля да се надейте. Ела, моето дете, ела. Ти си малка, ама как да е. Ела, ще те изложа и тебе, не се притесняй. Здравей, как се казваш? На колко да ми си спомена? Имаш ли? Нямаш сега. Добре, сядай, защото не ме глежда. Още едно момиче за цвят. Това е русското момиченци, качи са. А вие двете сте руси. Ай, разберете се, ударете се по един шамар и което е по-силно да бъде. Сядай. И още един мъж ми трябва. Ето, момчето с пъпките, заповядай. Седи моето момче. Как се казваш? Анастасия. Сядай, Анастасия. Ти имаш ли гадже, моето момиче? И ти нямаш, добре. Защото ако имаш, ще те изгоня. Сега ще помоля някой да ми донесе тук, мисля, че бяха 5 порции с нещичко, ще трябва да хапвате тук. И ще Какво паже, моето момче? Когато се агресия, ще сега ще плясва два шамара. Ти, че носиш моята варенка, какво за тариката се мислиш? Тариката си, добре. Сега някой ще донесе ли манчата тук? Къде са господата с манча? Каква е тя една минута? За една минута? Добре. Аз какво ще правя една минута? Аз трябва да разкажам просто ти. То не е място тук да говорим тъпотия. Добре. Сега ще ги разпитаме. Кажи нещо за себе си, моето момче. Не знам. Не знае. Поясни, ти мъжа не знае нищо за себе си. Когато... Майка ти и бащата нищо не са ти разказвали за тебе. В смисъл, беше послушно дете или... Не знаеш, добре? Ти ще кажеш ли за себе си? То се напуша на поясни. Тебе има ли смисъл да питам нещо или нещо? И ти не знаеш. Ще да изгоня всичките. Само русто момиче, в него имам Надежда, здравей.
Разкажи нещо на хората за себе си. Обичам Мерцедес. Обичаш Мерцедес. Баща ти знае ли? А? Не знае. Да не делиш трите ми на наша, му кажа. Здравей, моето момче, виждам, че се притеснил като стафитка. Какво? От време на времето. От време на време с какво? Разкажи ти нещо за себе си. Обичам да се прибирам след 10. Не обичаш да се прибираш след 10. Не. Не. Обичаш да се прибираш след 10. Защо? Баба ти не те ли бида? Мен едно време ми казаха, като се прибереш в 10 часа, 10 стояги. Като се прибереш в 11, 11 стояги. Аз винаги съм се прибирал в 00 часа. И къде бродиш до 10 часа? Тук щом се стори, че Митко Тромпета от някъде ми свиря. Пляскайте за Митко Тромпета и голова. Здравей ми так, как си, братко? Здравейте, господин Батка, здравейте, шинчирици! Те паят мишки са се събрали тук. Значи отзад мишки, отпред ембриони. Добре, какво става с манджата? Ще стане ли то с манджа днеска? Ма вие днеска по-малко да бях дошли да идете. Вие от 12 до 3 са разцепили тук. Пели ли картофите ли? Вие май за кайси плачете, не за картофи. Почнах ли вече да ме ядосвате? Добре, приятелю, ти като една интересна и колоритна личност, разкажи какво правиш след 10 часа, щом обичаш да се прибереш толкова късно. Играм футбол. Риташ футбол. Като се видя къде е топката е най-добре. Разбирам те, ти си точно за националния отбор, да риташ по тъмно и нищо да не можеш да правиш. Ти нещо друго освен Мерцедес обичаш ли? Да, обичам мама. Обичаш мама. Тя обичала мама. Кой пищи така е? Моля да се деца, не ме стресирайте така е. Така, най-после дойде манджата, сега Митко е, дай тука, нали? Как ще стане с тази работа? Дръж моето момче, дръж си порцията. Аз си взял, аз съм те изключил, аз ще гледам. Къде са другите порции? Идват. Значи една по една. Сега аз набързо ще ви разкажа. Наградата е много специална и съвместно от мен и от Люше. Да. Ще се случи нещо грандиозно мръсно тук. Какво надяжда не? Ти с тази тарелка, какво надяжда не стане? От тарелките ли да ядат тук? Ти не си в себе си и ти като гледа. Идват ли и другите тарелки? Значи набързо ще ви обясня. Държите си тарелките, да, точно така, някой познат тук, и почвате да ядете. Нали ме разбираш? Да, въпреки че не си много в час, аз те видях от началото. Първият, който изяде, нали, порцията с пържени картофки, ще получи тая вечер наградата. Аз ще ви помоля ви да пляскате, да може ги надъхате, да видим кой ще... Чакай, някой какво? Чакай. Тихо малко, чакай, има още една. Спрете се. И го обърнахте тук на... Чакаме и последната тарелка. Тук ли? Така. Готови ли сте? По сигнала на моя приятел Митко Тромпета започвате да тъпчете, искам да сте като свини. Мога да се мажете косите и всичко, което имате. Първият, който изяде тарелката, печели наградата за вечер. Готови ли сте? Какво да чакам? Какво пак не разбра? Да се беше прибрал преди 10 часа, ще да ме слушаш по-внимателно. Какво искаш сега? Ба без ръце, бе, толкова с ръце, аз ще седна да ям. Всичкото и трябва да се изде без ръце. Първият, който го изяде без ръце, печели наградата. Готови ли сте? Аз ще го наблюдавам. Някой, ако се включи ръчичките, веднага го дисквалифицираме. Готови ли сте? Витко, 13! Викайте, така. Моето момиче в тарелката ми се яде. И аз картофите не тарелката. Да. То не е като се возиш на Мерцедес, нали? Яш. Ако не смете за първите двама, те са потенциални свини. Това е момчета. Яш идей с мен. Ма ти си го изсипал по-малко, ти си истинска прасена, брат. Гледай го.
Сега ти долу от земята, не знам как ще го едеш без ръце. Ти гладен ли си? За шамар или за какво? Защо пипаш на кака си тарелката? Аплодисменти за момчето. Браво. Изправи се, изправи се да види. Ела тук до мен, ела. Няма да се пипаш, гледай. Ти си омаза и яки и всичко, баба ти, ако те видиш, се гордей с тебе. Браво. Така са нажмите, моето момче. Сега, вие може да спрете да се разкарате, изложите. Има господина деца прибръка. 10 са жената с Мерцедес, ти дет не знаеш нищо за себе си и ти дет не можа да ми кажеш нищо за тебе. Не, няма да се чисти, остави го така, дай на другите да се изчисти. Сега, някой може ли да предположи каква награда ще му дам? Тарелката! Каква тарелка? Какво? Сейси, ли? Добре, сериозно ли може да така като го гледате, на какво ви прилича е така? На прасе. Сега ще помоля колегата да изкара наградата. Специалната награда за моя приятел. Как се казваше ти? И по-далече ми говори, че ме пръскаш с майонеза. Аплодисменти за Ивайло, той печели прасе. Сега като се прибереш къщи, майката ще каже, една си не стига ти втора да кара. Между другото е бременна, утре трябва да ражда, внимай, женска. И го кръстах ли Гошо, после решим да окръстим Мария Гошка да ми мърката. Ще кажеш ли нещо за батко ти? Вика, прилича ли си? Той се омазал тъй като мина. Пляскайте още веднъж за шампиона и неговото прасе. Значи... Вие какво чакате още? Няма да един повече, али? Благодаря още веднъж, че ме поканихте, че дойдохте да си хапнете вкусно от лушия. Между другото, по този начин ще презентираме новия сандвич на батката. Той ще бъде между две фили и едно малко прасета в това включване. Е, така ще представя. Али, двете прасета ще го помоля да слезете. Ти за батка, ти си се омазал като... Така. Мили май си свършихме работа, повече прости няма да трънкаме. Сега ще дам на Митко тромпета да ви каже две хубави думи и да се махнем. Аз често да ви кажа, не знам какво да ви кажа, защото нищо не ми идва на това. Ясно, и так да не се приберем преди да съм тълпил. Пляскайте още веднъж за всички тези, които омазаха и които идоха да празнуваме страшния рожден ден. Господин водещия, заповядай да ти връча микрофона, да ти изтряска Милика и си и излиза от врата и да приключи мача. Така ме изнервиш в началото, че нямам думи. Благодаря още веднъж, целувам. Аплодисменти за Ала Бала и кварталната батка! Сега ще послушаме 2-3 минути музика.